Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. 21 минути след 10 часа от студио 1 на Радио Варна. В нашия ефир започва предизборното студио с водеща Жоро Бекяров. В студиото ни гостува доктор Ивайло Митковски от листата на Демократична България за трети многомандатен избирателен район. Формата на участие – платен диспут по споразумението за реда и условията за отразяване в програмите на Българското национално радио на предизборната кампания за парламентарни избори на 4 април за 45-то обикновено народно събрание. В следващите минути ще чуем какви са вижданията и програмата на партията, която представлява доктор Митковски, респективно и неговите критики и препоръки в сектор здравеопазване и образование. За да сме екзактни, темата на днешния диспут е здравеопазване и образование, политически решения за промени в здравната система, мерки за промени в дигиталното и традиционно образование. Времето, с което се разполага, се определя от споразумението, което подписват всички кандидати. Така, след в дългото встъпление, добър ден на доктор Митковски. Здравейте. Сега, неизбежно е здравеопазването да е основна тема във всеки дебат, без значение дали става въпрос за парламентарни или местни избори. Това касае политики, благоденствие, благополучие. Здравето, както се казва, е най-важното на този свят. За съжаление, за здравеопазването се говори предимно в негативен план. Имам предвид като организация, като схеми за корупционни практики, източване на публични ресурси, недостиг на кадри, недоволни пациенти, недоволни лекари. И така е с години. Всяко правителство обещава тази картина да се промени. Неведнъж с вас сме коментирали, че решение има, няма воля. Какво и наистина как да се промени, за да не останем на ниво поредни приказки и добри пожелания, а наистина да се случат реформи в този важен сектор? Много съжалявам, че съм само в вашето студио. Обикновено така се получава, да. Все пак водач на листата на управляващите в Варна, един от най-големите избирателни региони, райони е министър на здравеопазването. Много бих искал да дебатирам, даже не да дебатирам, да споделям и мнения и така нататък с него. Не знам защо така се получава, но общо взето това е и в цялата страна, и в Варна. Това може би показва и отношението на сега управляващите към сектора на здравеопазване. Защото здравеопазването, освен всичко друго, което и ви казахте, е и тема за национална сигурност. Не искам да се връщам към демографски показатели и така нататък, но точно в този момент, когато говорим за тая криза с COVID пандемията, да не се съберат специалистите, хората, които се занимават с здравеопазване, дали в студио, дали на някаква кръгла маса да споделят мненията си, това е граничи с, според мен, с национално предателство, колкото и силно да звучи. Толкова за управляващите. Повече с тях не искам да се занимавам. По простата причина, че това, което правят в момента, въпреки че казва, че имало модел на управление на кризата, който в Европа се споделял, да, може би има модел за несправяне с кризата. Това, което е направено в предходни периоди по отношение на осигуряване на ваксини, по отношение на прилагане на мерки, това е недопустимо. Наистина, това е... Аз не знам как да го нарека, защото наистина това води до смърт на хората. Да се върнем на вашите предложения, как всичко това, за което говорите и това, което критикувате като поведение и като начин на управление, може да се промени. По какъв начин? На първо място да застанат компетентни хора на ръководните места, които трябва да управляват здравеопазването в България, които трябва да управляват кризи в здравето на хората.
Това е в едни предходни периоди, когато на ръководни места са поставени хора, които не са подходящи за това, но са верни на определена политическа сила. Това е една от основните причини в България. Не знам в другите страни как е, но в България това е по отношение на здравеопазването е проблем, който не идва даже с сега управляващи. Той е от много години заложен. Да. Но това е сектор, който не трябва да се влияе от политическа принадлежност. Защото тогава се получават такива пародии, каквито сме свидетели в момента. И това не е на ниво само министерство. Това като се стигне до последната общинска болница. Това всичкото е така наречените калинки. Видял съм невероятни неща на хора, които се поставят на ръководни постове в здравеопазване. Ръководни постове на болници, на поликлиники, на какво ли не. Хора, които нямат никакъв авторитет и хора, които не могат да наложат своите виждания, защото нямат авторитет. Между другото, това е една от причините в момента в България в тази криза, защото хората нямат доверие на тези, които прилагат мерките. Има много по-тежки мерки, наложени в много страни в Европа. Но хората се съобразяват с тях, защото мисля, че така трябва да се случи. Докато в България не е така. България, ви се спомните, предполагам, и нашите слушатели се спомнят, че точно преди няколко дена самия министър сподели, че няма да бъдат налагани допълнителни мерки, защото хората не са готови за тях и не ги одобряват. Спомните си го това, да. Нали така? И точно преди два дена всичко се обърна на 180 градуса. И затова хората няма как да имат доверие да кажат да, това така трябва да бъде. Хората са оплашени. Защото не знаят какво става. Всеки ден по 3-4 пъти на ден им казват колко са заболели, колко са умрели, колко са вакцинирани, колко не са вакцинирани, как ваксините правят тромбози, как не правят тромбози, какви ли не други неща. И хората просто са в паника. Вие сам сте знаете, че през годините липсва една последователност в сектор здравеопазване и няма стратегия, която да се следва от всяко следващо правителство. Напротив, всяко следващо правителство и всеки министър на здравеопазването налагат своя собствена визия, поради което и здравеопазването е в това състояние. Как може да бъде дори създаден такъв програмен... Дори даже не е и така. Даже всеки министър, който дойде, почва да се съобразява с този, който е над него. Дори той да иска, аз спомням даже един варенски колега, когато познавам, беше министър и без малко щяха да го осъдят. Това мисля, че беше при първото правителство на Борисов. Пак заради едни ваксини, ако си спомните, които бяха по нареждане от министър-председателя внесени в България, тогава за нещо друго. И след това щяха го осъдят, че ги е внесал без държавна поръчка. Спомните ли си? Министър Темелков. Извинявайте. Аз искам да ви върна нали, на темата за вашата програма и вие това, което смятате, че е редно да се направи в този сектор, многострадален. Вижте, реформата в здравеопазването в България спря 2001 година. Тогава с идването на така наречения цар на власт, всички реформи замрях, защото здравеопазването е една сфера, в която, когато тръгнеш да правиш реформи, тя е изключително болезнена сфера, с непопулярни мерки. Когато тръгнеш да правиш реформа, ти губиш авторитет, губиш популярност.
И когато един човек, едно правителство, една политическа сила идва с намерението да печели популярност, а не да върши работа, тя не прави нищо в такива непопулярни, да кажем, сектори. Тоест, ако трябва да ви обобща, с популизъм реформа не се прави, така ли? Абсолютно. Знаете ли, че в България ежегодно за здравеопазване се харчат около 10 милиарда лева, от които половината или 5,5 милиарда са от нашите осигуровки и 4,5 милиарда са от джоба на българите, които се дават под различни форми, законно. Не казвам незаконно. Законно се дават. Тъй както ви се осигуряват и както аз се осигурявам, влезете ли в болница, ви трябва да платите нещо, за да бъдете лекуван. Това е проблем на пациентите от години. Ето, той не е на пациентите, той е на цяла България. Крайно време е да се устойности лечението по определени заболявания, не по определени, по всичките заболявания. Да се каже, да, това струва 100 лева. Осигуровката е такава, така и така и така. Държавата, ако, защото българина е беден, държавата поема тая част се поема от пациента. С неговите осигуровки. Няма да си вади от джоба, за да плати. Да. Аз съм ортопед, примерно, и знам какво става в ортопедия. Има хора, които не може да ги лекуваме, защото не могат да си платят съответния имплант. И ни няма как да го вземем. Няма аз как да му услужа на него по някакъв начин. Защото няма откъде да го взема безплатно, за да му го сложа. Понеже времето ни напредва, искам да ви питам за една тема, която е особено дискутирана в публичната среда и от вашите специалистите в здравеопазването. Става въпрос за електронното здравеопазване. Това остойностяване, за което говорите, тази неяснота, когато един пациент влиза и не знае какво получава срещу здравната осигуровка, която внася. Решение ли на всички или част от проблемите и пак защо за него се говори от 10 години и трябваше да нагазим в световната пандемия, за да видим колко нелепо е всичко да се извършва на хартия в 21 век? Абсолютно. И пак го няма. И пак го няма. Въпреки, че преди колко време там трябваше да има електронна рецепта, електронно досие, няма го. А решение ли е на проблема на електронното здравеопазване? До някъде. До някъде, за да бъде и пациента, и лекаря информиран за какво става дума. Този пациент, който идва в болница, в кабинета на лекаря, какви съпътстващи заболявания има, къде е ходил, с какво е лекуван. Електронно досие на всеки един човек. Биха ли се намалили корупционните практики и източването на здравната каса с едно? Абсолютно, стига да го иска някой. Казахте за здравната каса. Здравната каса, за съжаление, е превърната като поделение на Министерството на финансите. Тя загуби тая своя независимост извън Министерски съвет. Ви си спомните пак един министър на Борисов, министър Дянков, когато откраднаха 1,7 милиарда. Сребърния фонд. Да. Точно от здравната каса. Да. И какво стана? Нищо. Просто 1,5 милиарда и повече изчезнаха от здравната каса. И отидаха за нещо друго, което никой не го каза. Но това не е само на национално ниво. Какво става във Варна? Нека си говорим, защото ние сме все пак във Варна. За съжаление, времето ни приключи и затова ще ви помоля съвсем накратко да кажете едно заключение. Наистина, за съжаление, ето във Варна общината изтегли 80 милиона кредит, от които няма една стотинка за здравеопазване. В бюджета на Варна за здравеопазване, който е много голям, се оказа, че единствено ще купим и ще направим един асансьор и един кугел, забележете. Кугел, това е от 19 век, рентгенова машина за правени на снимки подвижна.
Да. Това е отношението на управляващите. За съжаление, пак ви казвам, много съжалявам, че тук ги няма колегите. Казвам колегите, не факт като... Факт е, наистина ги няма. Да не завършим като... нашия дебат с така, ваш призив съвсем накратко. Моят призив е за деполитизиране на здравеопазването, деполитизиране на образованието, вкарване на новите технологии, защото трябваше да дойде пандемията, за да разберем, че има и онлайн обучение, че има роботи, които могат да оперират дистанционно, за отговорно, а не за политически решения. Да гласуват? Естествено да гласуват за Демократична България с номер 11, защото всичко останало е масовка и статукво. Благодаря на доктор Митковски за този дебат, наистина, който се състоя в едноплановия вариант. Последният дебат ще бъде на 27 март, събота, с водещ колегата Варели Великов, темата финансова и икономическа политика, развитие на Черноморието, туризъм, екология, подкрепа за древния и среден бизнес в пандемията, както и транспортни коридори в Източна Европа. Силно се надявам този дебат да се случи в по-различен формат и с повече кандидати за депутати в 45-то обикновено народно събрание. Хубав почивен... Поне извикайте директора на ВИК Варна. Хубав почивен съботен ден и спокоен уикенд от мен, Жоро Бакяров. Останете със здраве и се пазете. Купуването и продаването на гласове са престъпления.